Скъпи зрители на Българската национална телевизия, убедена съм, че всеки един от вас притежава колекция от песните на любим свой изпълнител. Например, най-доброто от златни хитове, избрани песни, диамантена колекция и така нататък. Е, от тази вечер, тук, в студиото на Музика без край, ще ви представяме подобен букет на хитове, но на живо, заедно с български звезди, които наричаме музикални легенди. Аз съм Деси Добрева, а тук в студиото на БНТ е и нашата прекрасна публика. Моля, вдигнете шум! Те са една от най-прочутите вокални групи в музикалната история на България. За страната ни са нещо като Абба за Швеция или Рики Еповери за Италия. Хитовете им отдавна са в категория поп-класика. Нека силно аплодираме Милица Божинова, Ралица Ангелова, Драгомир Димитров, Теодор Шишманов и маестро Стефан Диомов от легендарната вокална формация Тоника СВ! Желания неизречени, къде сте мигове пожелавани с откровения незабравени цял живот. Още ли вятъра гониш към някой бряг? Кажи ми... Здравей, карам я някак си, даже страхотно я карам. Животът ми вятърна мелница, миг подир миг, дните троши. Театър, театър, тудобър, тумалко лош, храни.
света се реката, винаги двама, винаги. И се пръскаха с водата, чак до мрак, чак до мрак. Кой си спомня за полето с младите жита? Но приятели ще има вечно, други тичат там сега. Други тичат към реката, винаги двама, винаги. И киди под тях водата, чак до мрак, чак до мрак. Здравейте и добре дошли, господин Диомов. Здравейте си. Вярно ли е, че в началото група Тоника са били на пробен период цяла година без заплащане? Да, вярно е, но не година, а само 9 месеца. Че то малко ли е 9 много, месеца? Много те издържаха стоически, защото разбираха като че ли, че ще направим добра група и ще пеем добри песни. Аз на всички млади групи пожелавам да имат нашето дълголетие. Много е трудно, но не е невъзможно да виждате по света, че групите се разделят, но после пак се събират. Значи не можете един без друг, така ли? Не можем един без друг. И ние сме като един латиноамерикански сериал. Заедно разделени, заедно разделени. Но важното е, че песните ни звучат, песните ни остават. А най-радостното от всичко е, че тези песни, които сме пяли преди повече от 40 години деси, продължават да се пеят от хората. Това е най-голямата ни награда. Това е чудесно. Наистина аплодисменти заслужават. Коя е следващата песен от вашата златна колекция? Сутрин рано, вечер късно. Ме събужда с твоя глас и в русата. Сутрин рано твоите плахи стъпки търся аз, търся аз. Ти е нужно и напутно.
търсяте сред толкова звезди бяла дрейха и на пръсти с мене да танцуваш само ти, само ти. Вечер късно, вечер късно, стига ми прегръдката една и възкръсва, и възкръсва в твоите ръце, а не в съня, не в съня. Колко малко ми е нужно и на пук на всяка суета да забръкнем със надежда и посрещнем пути. Господин Дионов, имате една песен, която е по шотландска мелодия. Точно така. Това е песента за старата любов. Точно как решихте да направите точно тази песен? Поради една случайност подбирах репертуар за тоника и най-неочаквано попаднах на секторение на Робърт Бърз и на тази фантастична световна мелодия. Така е. Съпоставяйки двете и се получи това, което знаете. Една великолепна песен. И цял свят я пее, между другото. Цял свят я пее. Тогава, когато хората, които се обичат, има какво да се кажат, са отново заедно. Така е. Като нас. Като нас тази вечер. Да. Вие изпълнявате прекрасно. Това е, може би, най-доброто изпълнение, което съм чувала, особено акапелното. Е, благодаря. Това не е единствената песен, която не е ваша. Да. Правили сте и друга песен и мисля, че се казва и още нещо. Така ли е? Да. И още нещо по музика на покойната Зорница Попова и по текст на Йордан Янков. Може ли да я чуем сега? Разбира се, със удоволствие. Край. Ти си тръгваш, но аз не мога. Ти след мен си спомин всички весели срещи, всички хубави дни. За мен и още нещо. Радост и още нещо. Всички думи горещи, всички
Вие сте невероятни. Виждате, хората ви обожават. Кажете ми, как е възможно да сте толкова сработени, че каквото и да се случва, действате като един? Вероятно е така вече след толкова много години. Мисля, че след още 40 сме още по-сработени. Да бъде! Дай Боже! Шегата на страна, искам да ви кажа, че много се радвах, че започваме това предаване на 15 септември. Особено, че е с вас. Но ми беше и малко мъчно. Знаете ли защо? Не. Защото 15 септември е първи учебен ден, с него идва есента. И все се чуда, вие още ли го търсите в онази любима моя песен? Да, обожавам. Да, си лято. Ами ние винаги ще го търсим. Лятото присъства и в нашите песни, но за мен специално 15 септември е много хубаво, че участваме в това прекрасно предаване, защото ние сме един неразделен клас. Прекрасно! Thank you.
Това е Музика без край и първи епизод на предаването, в което ни гостуват с най-обичаните си песни, певци и групи, които заслужиха определението легендарни през десетилетията. Днес наши скъпи гости са българските вдъхновители от Тоника СВ. Аз съм израснала с тези песни. Наистина ги обожавам. Ама всеки път трябва да се убеждаваш, като че ли за първи път. Така е. Значи всяка година минимум по 10 пъти. Добре, и един въпрос към вас, господин Диомов. Какво следва от вашата златна колекция? О, колко казвам, ти си прекрасна. Ами една златна песен. За мен е златна, защото докато още работихме, разбрах, че тази песен ще бъде една наша голяма сполука. Тази песен се казва «Вечерен вятър» по текст на Георги Белев. Това е нашата най-нежна песен, поне така мисля аз. Аплодисменти за тази песен! На това място, в шоуто Музика без край, ще представим специалната изненада за нашите гости. Днес тя е свързана с духа и харизмата на една изключителна българска певица, важна част от група Тоника СВ в продължение на много години.
Неповторимата Ваня Костова ни напусна твърде рано, но нейният кадифен глас ще краси вечно родната ни популярна музика. Част от таланта на прекрасната Ваня ще се появи тук в студиото, в лицето на нейния син Боян Михайлов и внучката й Ванеса Михайлова, със специалното участие на Божидар Неделчев, който пък е внук на вокалния пълководец, кой? Стефан Дионов! Затворим ли очите и да помолчим? Аз на твоето рамо склоним глава. Ти кажи ми, обичам, но без слова. Тихо в мрака ще се срещнат нашите ръце. Ще докосна само с усни твоето лице. Слеза тогава звездите в нас. Нека всичко да кажем без звук, без глас. Тази нощ, тази нощ, само наша, наша тя е. Ще я помним ли до края? Тази нощ, тази нощ, само наша, наша тя е. Бояне, с теб се познаваме много отдавна, били сме много пъти на сцената. Имам един въпрос към теб. Като син на Ваня Костова, можеш ли да ни споделиш каква беше нейната тайна? Защо беше толкова различна и обичана от всички нас? Струва ми се, че това изобщо не е тайна. Тя беше наследила медения глас на баба Добринка и много обичаше красивата, мелодична песен. Аплодисменти за Ваня. Благодаря. Сега с коя песен ще ни поздравиш? Ще ви поздравя с една песен, която е по музика на Ваня Костова. И в скоро време аз смятам да подаря на публиката и нейното изпълнение. Прекрасно. Защото не е звучало досега никъде. Прекрасно. Аплодисменти, моля. Аз те откривам сега на брега на морето, сред бурния вятър на моите облачни дни. Колко от нощите стихнали, спираха сутрин сърцето. Аз те откривам сега и ти ме откриваш, нали? Аз те откривам сега на брега на сърцето и в нощите будни, в тъй закъснелите дни. Тихо пристъпвам съня ти по топлия пясък, където аз те откривам сега и ти ме откриваш, нали? Откривам те в тъй закъснелите дни.
Получиха изненадите към вас. Поне малко успяхме ли да ви изненадаме? Прекрасно, дано така да бъде изненадана публиката. Беше наистина прекрасно. И аз още нещо не съм казал. Благодарим на Националната телевизия за поканата за нас. Това е оказана висока чест. Благодарим и ние. Към група Тоника СВ има още един вокален изпълнител. И уважаеми зрители, той се казва Стефан Диомов. Да! Каквото мога. Вярно ли? Право от сърце и душа. Вярно ли е, че сте участвал в записа на групата, но като певец? Да, първоначално да. По този начин им показах как трябва да пеят, а те се оказаха отлични ученици и сега да пеят далече по-добре от мен. Сега те ви учат вас, така точно ли така? Точно ето, така. Ето, това е. Добре, имате една прекрасна песен. Знаете, че аз имам особен афинитет към фолклора. Тя се казва Чуй ме, Дилман. Точно така. Може ли да ни разкажете мъничко за това как се получи тази песен? Имах на разположение няколко дена само да я създам тази песен. Когато се получи, бях много щастлив, защото беше с поетът Иван Ненков. А, така. И аз винаги пред публика казвам, сега ще чуете една песен с покъртителен сюжет. За Дилмана и за Стоян. И на тази песен, вместо да се смръзат хората, играят кръшно хоро. Пустело, пусто, опустело, вече не струва.
Това е музика без край. Шоуто на БНТ, в което всички песни се тънаникат под душа и то целогодишно. Днес наши гости са Тони Касеве и маестро Стефан Диомов. Какво е да си част от Тони Касеве? Последно. Супер. Фантастична група, невероятна група, страхотни хора, като хора са много готини. Аз мисля, че... Милица. Нека да дадем тогава думата на Ралица. За мен да съм в група Тони Касеве е целият ми живот, защото отидох на невръстна възраст. То, между впрочем, всички сме така. Аз започнахме мисля, много млади. Аз мисля, че все още сте на невръстна възраст. Не, сега сме малко узрели вече, хубави. Така, що приятно. Казвате, добре. Но прекрасно е чувството. Аз мисля, че вие сте абсолютна емблема на българската популярна музика и ви моля за още една такава вечна песен с марката Тони Касеве. Песента, нощна песен или както хората я знаят, кой ще каже какво е любов. Тя е по музика на Тончо Русев, великият Тончо Русев. Диомов не е твоя. Още една песен, която какво не е да ваша, правиш? Господин Диомов. Поклон, поклон при Тончо Русев. Текстът е на големия наш поет Георги Джагаров. И аранжимент, понеже тя има един гениален аранжимент на Панайот Славчев. Точно така. Прекрасно. Така че и едно също не на последно място е от невероятното изпълнение на Драгомир Димитров Майстора, както му казват. Туш, колеги, туш! Майсторе, да чуем тази песен. Кой ще каже какво е любов? Кой ще каже какво е? Дали шум на море или дъх на планинско бозое? Или среща случайна край някоя градска пияца? Или нежна прегръдка сред бавния ритъм на тази? Мълчи, как глас, ще мълчат полуздрача. Ще те милвам на сън и в съня си за тебе ще плача. Може сам да остана обритнат, забравен, бездомен. Но за мене ти няма, не ще се превърнеш на спор. Ще бъдеш все същата, с тези очи, с тези длани, с тези тъмни коси от жарава и сняг и стъкани. Само аз ще изчезвам в нощта, тишината без края, без да зная защо и какво е любов. Ще плача. Може сам да остана обритнат, забравен, бездомен. Но за мене ти няма, не ще се превърнеш на спомен. Ти не питай.
ще те милвам на сън и в съня си за тебе ще плача. Може сам да остана убита, забравен без доме, но за мене ти няма, не ще се превърнеш на спомен. Дами, да оставим кавалерите на страна и да си поговорим малко ние. Искам да ми кажете, според вас, Тоника СВ ли е всъщност онзи неразделен клас, за който се пее в тази емблематична песен? Тази песен ни беше предложена от Нетко Трушанов. Не е тайна, че неговата дъщеря всъщност е в основата на песента. Но в последствие, Юра Трушанова, но в последствие се оказа, че ние се превърнахме в този един неразделен клас с малки паузи, но все пак неразделни. Все пак неразделни, така е. Добре, ти сама каза, толкова години сте заедно, ти също, Ралица, за толкова много години как успявате да поддържате онзи омаен дух на люляковите нощи, които също пеете заедно? Без люлякови нощи на никъде не сме. Както казва Драго, да те цитирам ли, Драго? Цитирай. Че от тези люлякови нощи сме станали 9 милиона. Мале! Наистина, пожелавам на всеки един да има люлякови нощи в неговия живот. We'll be right back.
На това място в нашата музика без край е време за край. Само на този епизод, разбира се. Надявам се, че изживяхте приятни мигове с неповторимите песни на легендарната група Тоника Севе. Аз съм Деси Добрева и с вас ще се видим следващата седмица по същото време, за да почувстваме отново магията на вечните песни. Довиждане и бъдете здрави! И тази вечер е като другите. Кой може с поглед да те намери? Непрестанно си предлагат услугите. Наперени кавалери. Ще замъкне на оркестъра измамата. От прозорците нощна светлина. И ще танцуваме с теб двамата. След посвича с твоята издръжливост всеки се чуди. Сякаш не стъпваш на земята. Уморена си от танците лули. Аз си намествам очилата. От погледи хорски ще се избавим. От саксофона с ироничния глас. Но дали ще можем вече да се преправим на сами. Вечно да е лято, всеки път. Нека да е лято, само да е лято, дълго като есен, топло като гръб, вълно като вятър, мило като песен. Вечно да е лято.